И здравейте, приятели, аз съм Гошо и тук сме в Viability World СМП-то. Това са всичките хора тук, значи сега всичките ще се представят, започваме от Evil MC и вървим към Ради. Evil, първи си ти, представи се ти кой си. Чао! Да фък е. Продължаваме напред. Добре, продължаваме, Evil явно не иска да се представи, той леко пищерняк си пада. Следващия е Ради PlayBG. Аре, Ради, не се срамувай, види тук. Искаш ли сама, бе? Мерси за цветницата. Всички го зяпаме. Искаш ли се, бе, мамо? Аре. Аре, бе. Аре. Ей ти дърд, бе. Смис дърд, бе. Айде, маме. Аре, говори, бе. Ай, кажи нещо. Аре. Добре, продължаваме на там, явно той иска да мълчи. Къде е компа? Аз съм. Да, Значи аз съм компа, мен всеки ме знае, много съм готин и обичам пипито. И това е, да строя къща. А мога Да, да ви и кажа продълж- само едно нещо, че докато трябваше аз да говоря, аз говорих, но просто микрофон ми беше изключен. Окей. Добре. Хубаво, ако искаш, мога да се представиш ти тогава пак. И Да. да, какво става хора, аз съм RapLVG, предполагам, че всеки от вас ме знаят, ето тук всичките вишки където са. Аз те знаех. И да, това е новият сервер, в който ще снимам редовно, както предполагам и всеки един от тях тук, които сме 10 човека. И да, нека да преминем към компа. Да, продължаваме на там. Мавес. Аз съм Сашо и обичам младенци. Неона е. Следващия. Здравейте, аз съм Нелас. Аз не обичам да купая и да пребиваме то тук. Ето буклук. Следващия над Плейс, който е Шатасакам. платил за Ами, хоста. Това кажа, аз платих за хоста и аз съм честен един от, нали, тези, които не създаваха сървъра, но се тая... Това е. Да. Димо. Димо е следващия поред. Бе, аз съм най-жалки от всички, обичам да правя квадратни къщи. Аре, чао. Точно така най-пек. Това ще Ще те научим да строиш спокойно. Сега си стои наред. Аз съм си и в момента съм мъж. Аз съм жена, но това е подробност. И дисейбъл. Да, ти ме на цвета, бе. Дисейбъл няма да говори, явно. Добре, дисейбъл. Прошу, забрави да кажеш за след. Стави там как. Да, Ради ще кажеш за Есъм. Тя просто няма да се включи, защото в момента просто няма... В момента Еслето има малко проблеми и нямаше как да дойде в началото. И предполагам, че в смисъл се съгласи да продължи от втория епизод, в смисъл такъв, защото просто нямаше начин как да бъде в момента тука. И да, и мисля, че ще се съгласи да започне от втория епизод и да. И да. И Да, да. нека да започнем всеки с неговите си идеи. Да. Сега коправим. И да се махаме. Ай, Гошо, идай! И да, хора, ще продължа клипа, в смисъл ще паузирам клипа и ще се върна, когато успея да се отдалеча. Да, и аз съм И аз И аз съм те. И какво става, хора? Отново съм тука с Сисито. И здрасти. Здрасти. И да, махнахме се от уния истерични хора, ако мога така ги нарека. И продължаваме с експлорването, в смисъл какво експлорно продължаване. Започваме с експлорването на една пещера, която намерихме, докато търсихме къде да живеем. Да. Така. Надолу има още. Трябва да ходим да видим, но сигурно ще има мобове. Ама аз си махна текстчър пака, защото с шейдери не е хубав. Сперклено тъмно. Не, в смисъл текстчър пак и като си сложил шейдери, не изглежда някакво гадно. What the fuck, там са много. Няма меч, чакай. О, има един негър. Какъв негър, бе? Ендерман. А, О, взех ачивмент. Другите взели ли са? Да. това е добре. Стой да... Доста хора има в сервера. За сега. Знаеш какво ще направим, бе? Какво? Слагам печката
изпичам айрона и правя един айрон sword. Ти имаш ли айрон? Да, имам 4. Сложи Слагай в го печката. направо. Имам и храна също, после ще я сложа. Омага, то пак пълното седи ме гледа. Чакай, стой, пази се, ела съм. Там има 100 моба. Тук се оборудваме, така ще направим. What? Какво го затвори? Добре, има за един сворд. Някакво легла нещо да правим или по-натам? Легла... Да бе, и аз той ще направя с едно легло, да. И ще направя за тебе. Окей. И нямам вълна. Аз имам 2, ако си трябва. Не, не. И да легнем, да. Ама то трябва да имаме всички. Лягайте. Не, чакай да такова. Просто да си сейвкаме това. Да. Ако княсаме, защото бати муловете има там. Трябва да вземи леглата в нас. Ама като ги щупиме, няма как да се сейвнем. Трябва да седат. Оу. Иначе все едно не сме лежали на леглата. Ами да, тук ще сложа храната да се пече. Малко. Така, аз ти предлагам да направим също така и един двоен чест. Окей. Фак. Ти остане ли ти някакъв такова, айрон? 4. Старай ми дадеш 2 за меч. Аз мисля, че си взела за мен дали толкова. Чест е тук, виждам. Окей. То си има някакви глупости тук. Аз ще сложа тъптите. Имам много паржоли, имам 27 паржоли. Трябва да ги сложа. Така. Това слагаме. Май, както виждам, ще ни трябваше на печка. Ами аз имам една. Ето, тук я слагам. What the fuck? И тук слагам. Имаме 3 печки. Искаш ли кола? Аз имам. Окей, ти имаш. Бе, торчове, всичко. И аз ти предлагам да тръгваме, ако си готов. Момент само. Опа, пилето трябва да сложи се пече. Колко айрон ти остана, бе? 2. То трябват ни 3 за айрон кирк. И не знам, ако ти имаме тото, сигурно тук ще има близост някъде. Чакай да взема само храна, че ни трябва. Не знам колко време ще експлорваме, да, ама все пак. Да, всеки случай. Тук, ами аз имам достатъчно, мисля. Ето го негара. Гледай, о не. Ако дрегна ме бие. Погледни го. Няма. Това. Гледай го. Опа, what the fuck, какво се случва на това, бе? Ела ти негрото. Аз ще го бия. Не интерва. Аз ще го убия, човек. Пати негрото. Аз го убих, кажи, че е паднал ендерперла. Сори, много. Ендерперла. Ще я пазя. Да зареждаме портал, ако намериме. Така, значи наяждам се, регенвам се и тръгваме. Окей. Аз съм готова да тръгваме. Добре, всички Аз имам... Кога го Имам, аз мисля, че всичко ще ми трябва, ако нещо стане. И да, мисля, че по-чекално ли трябва и тръгваме. Окей. Тук има някаква малка дупка, нали знам. Опа, стой. What the fuck? Омага, крипър гръмна! Къде? Зад мене, аз даже не го и чух. What the fuck? Добре, поне съм си сетнала там спаун пойнт, защото направо гръмна тук. Аз дори не разбрах. Добре,
Хора, само вие ли виждате това? Кое? Бутушите ми седат като панталони и бутуши. Мага. Бати бъга. Не, може да не е бък, нещо много от Minecraft. Не знам. Тук има два паяка. Единият гледай къде се е гличнал горе. Гледай го. О, тук има айрон, баси якото. Да, два пъти айрон. С шейдери ме кефи, не знам дали това е само от шейдерите, като държиш торча в ръка, а не си го сложил, пак свети. Това е много яко. Това и беше шейдери, трябваше да го направят. Да. Аз ще имам шива на каруца, иначе аз... Аз по принцип съм играл с шейдери, ама и лаги. Намерих айрон. Баси якото той аз намерих доста. Тук има някаква вода. И в дупката, която изкопах, намерих още една дупка. Аз имам 10 айрон и тук гъби, не знам дали ще ни трябва, ама Която дупка намерих още айрон. доста айрон. Тук някъде също видях. Да, ама ми се привидя някакъв айрон тук някъде. А ти си надолу. Окей. А, да, ето. Мога човек ти си подминал един айрон. Може. Тук на... Ма не зависи къде ела, ако искаш след мене. Да, аз се седим, защото си пропуснал един и сега го чупа. Аз въглища тук няма чупа, защото сами не трябва. И ще има други пещери, които ще експлорваме. Добре, аз ще има. Аз се забутах в някаква малка пещеричка. Си мислих, че там си ти. И намерих малко айрон там. Само да не се загубим. Да. Аз ти предлагам, аз се връщам към тебе, само да изкопа тук един айрон. И той и аз. Аз събрах 22. Даже може да се върна до това. Да си направя една кирка, ама... Не знам дали ще намерим нещо, нали, по-яко като редстоун диаманти или нещо такова. Редстоун не е толкова нужен, в принцип, колкото диаманти. Да, много ясно. Аз имам 21 айрон. Аз имам 22. Ами окей, аз съм тук при... Аз се връщам. Саш, това. О, намерих още айрон, омага. Богато. Ами, те животни, какво правят зад мене, бе? А не. Капан. Капан съм. Скелет. На 3 сърца са. Не, аз тия молбе не мога да се разправям. Добре, аз съм тук пред честовете, т.е. там. Идвам. Аз тук съм и тук, тук, как пещера. Така. Тук има айрон. Аз съм айрон. Доста добре, вече имам 30. Това е за цял сет направо. И някакви лайпани. Упс. Не те варих. Исках да те стресна. Не, аз днеска скелет крипър ме уби в гръб, зомби ме би в гръб. Какво ли не? Ти се впи в мен, иначе ще да се стресна. Окей, тук това е някаква, не знам. А там ти експлорвал ли го до края? Долу. Какво? Долу, там където ходи, експлорвал ли го до края? До края ела. Там и аз ходих. Експлорна го цялото. Не знам, чакай. И тук... Да, и тук своя. Ти си минала точно край мен, ела, ти покажа тайствената лад. Да, тук имаш айрон. Да, аз те видях, че минава тук отдолу, а нещо не забелязах в пещерата. What the fuck? Тая дупка изобщо не съм я видяла. Бати ексрея си.
Не знам то кой ще го вземем тук. Така да си виси. Окей, крипър мина. Да. Окей, ще си взема Те рано. не успях да го ударя, лате, утли си. Добре, какво такова? Било като било. Добре, но там тук само. Аз стигнах до тук. Главата, ето на там. Това така трябва да направя, така трябваше да направя в началото. А защо не запуши тук? Айде, да се опрата слава. По-бързо да гасвам много всеки чит. Много. Лап. Добре. Така. И да, нищо. Стой, за всеки случай къде. Век ще ги разглеждаш. Опа, айрон. Еба си ексре. Просто знам на филм изпрежен си от айрон и там. Яко. Знам, че до Редстоун има диаманти. Ама не всеки път. Не всеки път, да. Да. Но то хубаво да проверяваш. Там няма нищо. Не знам. Предчувствам го. Тук има нещо. Тук няма нищо. Има един стак кол. Което е доста. Чак си изчупа кирката поне с кола. Не биш поне скъпен. Ти имаш ли втора? Не. Аз имам крафтинг тейбъл. Но не знам какво ще намерим. Аре отиваме до там къщ, в смисъл укреплението, което го направихме. Ами окей. В смисъл да оправим, да си направим някакви айрон неща, защото вече имам айрон доста, почти един стак общо. И да продължавам. Да си намерим някакво място за живеене. Да. Да си направим някъде яка къща. Окей, те гъби ще ни трябват ли? Гъбите са за супи, да. Аз ги взем. Опа, хубава работа, не може да влезе в къща. Добре, аз взем. Упс, Ям. а тази дупка е. Добре, Имам 33 айрон. аз имам 32 айрон. Окей. Тук ще сложи да опечеме пържолите. И дай да си направим. Между другото хората, ето ги... Между другото хората. Между другото хора, ето ги хората, които в момента са в сервера. Evil MC, Мавеса, Компано 9, Гошо и Димове. И си стои аз. Много ясно. Добре, тук има едно айрон. Какво прави това едно айрон? Сега си правим армор. И отиваме си биеме с негрите. Няма проблем след 20 минути закъснение. Дали са 20 или са повече или са по-малко, не знам. След та. Тук има 2 айрон. Според мен да изчакаме цялото се опечи и тогава го вземем. Да вземе повече XP. Да, защото така. Ти колко XP имаш? Аз имам 7. 9. И така шма. На XP, а левел по-точно. На лево. То е XP левелото се та. XP-то дига левела. Добре, се тая. Сеш се. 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 Добре, аз ще направя още един чест, защото... Да. А после как ще го взимаме? Нищо. Да си имаме. На всеки И случай. да, хора, аз мисля сега тук да... Не, няма спирам тук. Хора, сега заради мастера коментирам, защото в момента снимам с Парапса, защото станах едни проблеми с другата ми програма. И да. Скоро ще започна да снимам с Shadowplay.
Вече имам достатъчно мощен компютър за Shadowplay. Уи! Да. Сега като вземем Арана, като се укачи цели Аран тотото, какво ще правим? Аз предам да излизам от тази пещера вече. Ами дай да си търсиме къщички. Да си, нали, бавим за Добре. строене. Може да разделим айрана в двете печки, за да стане по-бързо. Не в двете, а в трите. Да. Остави с трите. Окей. Ами аз мисля, хора, да приключим клипа за днес. Утре направо ще снимаме, където сме започнали да си правим къщи. Абе, влез в моят канал и ще видите продължение. Да, влезте в канала на Ради, абонирайте се за нас, двамата, да. И мерси, че гледахте и чао!